Приятелю, знаеш ли каква жена е тя? Не успях през годините над нея да бдя. Колкото можех, стремях се да я защитя. Не мога да спя с едно и аз същото всеки ден крещя. За само жертвата обаче не получи цветя. За много неща, като се сетя, ще се вбеся. Линията на времето няма да следя. Иска ми се играта да сменя. Сподели ми, че искат да ме пие песен, да ви биве в душата моята есен. Искам да разбера, ще бъдеш ли като вонзи ден летен. Ще бъде ли интереса ми грешен? Допълваше често, че съм леден. Бях ли за нея опит вреден? Често с нея си затавах дъха се тен. В ухото някои неща трябва да изшептя. Показах и че щом обича един мъж, ще види как я оставя. Показах и че мъжът ще я сравнява. Чудя се, приели ти се с любовта толкова често няма да снабдява. И малкото ще е все едно дар дарява. Това ли показах? Много думи сякаш предварително подсказах. Истории разказах. Практикувах ли отношение, с което да се разкайва? Отказах и че ще обича един мъж и деня бързо ще залязва. Нека обича и ще разбере, че е в капана наречен любов. Бил съм там, патил съм, а сега пак ли съм в него? Кълнат ме другите, че за съгрешетията си аз ще се наложи да платя. Отговарях им, ще се изплатя. Църкви ясно вече няма да посетя. Няма молитви на нея да посветя. Не съм сигурен за съществуването на благословия. Казват, че и за това съм поробен от жалка сиромашия. Без нея обаче душата ми сиротява. Питат се някой души гума, диагноза ли установява? Къде не се намеря тя? Не знам дали е сама, безмолвен съм, мълча. Не ме питай, не изпитвам срама. Не знаех, че така ще се изморя. Ръцете ми кървят от грубите въжета. Очите ми гледат към вратата с чупени резета. Не ми действа практикуването на мелета. Дръпнати са всички пердета. Ах, тази дистанция превзета. Приятелю, чакам да се върне. Приятелю, чакам я след години пак да ме обикне.